предаване и приемане знамето на училището. Мирно! Знамена група. Ходом! Марш! Завършихме училище, завършихме училище, завършихме училище. Сега дневници, бележници, тетрадки и учебници няма да боравим вече с тях. Само спомени в главите ни остават в мечтите ни от първи до 12 клас. И изпити ужасни, контролни тестове и класни, и оценките изкарани от нас. И сега, здраве училище, наше любимо, довиждане, goodbye, bye, хайде, чао. Абитуриенти вече сме големи, и няма никаква връща не назад. След няколко години, когато ни се сблъскаме, животът труден в днешни времена, ще мечтаем да се върнем и всички да прегърнем с обич, радост, мъка и тъга. Ще си спомняме за стаите, чуловете и столовите, бюрото, дори черната дъска. И четките с боички, моливи с гумички, манички и още подобни много нещица. Сега с Богом училище наше родина, довиждане, goodbye, bye, хайде, чао. Абитуриенти вече сме големи, и няма никаква връща не назад. Училище наше любиме, довиждане, goodbye, bye, хайде, чао. Абитуриенти вече сме големи, и няма никаква връща не назад.